Болница, която да работи функционално по-добре, по-високо качество за пациентите, по-модерни технологии и лекари, които да работят с тях. Това е визията на доктор Георги Гелов. Според него медиците в МБАЛ Хасково имат уменията и знанията за съвременната апаратура. Той твърди, че ще бъде най-добре, ако се осъществи голям европроект. Една болница от типа на Хасково е нормално да притежава такъв апарат и не е нормално да има такъв здравен туризъм в други болници, които да извършват определени изследвания, за това, че разполагат с даден апарат, а пък нашата болница не разполага. Значи, ние ще направим всичко възможно. Ако можем със собствени средства, добре дошло, но ако не, ще търсим задължително външно финансиране от някъде. Според доктор Гелов, към момента болницата се движи в устойчиво равновесие. 142 000 лева са средствата от надлимитна дейност на Хасковската болница само за месеците април, май и юни. Лечебницата ще се опита да получи тези средства от Националната здравноосигурителна каса. Лимитите пък ограничават и развитието на самата болница. Откриването на нови дейности или тяхната реализация винаги е свързана с някакъв нов финансов ресурс, който в момента няма откъде да го намерим, защото касата не ограничава в финансово отношение. Ние и в момента работиме надлимитно, защото не може да се спре дейността, независимо дали ние сме достигнали нашия лимит месечен или не сме достигнали месечния си лимит. Над 20 специализанта към момента работят в болницата в Хасково и те се справят много добре. За доктор Георги Гелов това е много важно – младите медици да останат тук. В такива периферни звена, като нашата болница, трудно се задържат, особено в малките градове. Млади хора, които да останат, да живеят, да работят. Ние имаме сега, че доста специализанти преди това нещо го нямаше. Ако не им създадем на тези хора модерен начин на работа, в никакъв случай няма да останат. Те се ще гледат. Частите болници инвестират, виждате, милиони там. Те ще се разбягат и ще ходят да продължат развитието си като лекари в други болници. Който има амбиция, естествено, да се развива, ама амбициозни деца са хубаво да останат тук. Новият изпълнителен директор каза, че няма да предприема сериозни кадрови промени, а за свои заместници предпочита да заложи на лекари от болницата. И въпреки, че сега е начело, доктор Гелов няма да спре да оперира.